Жечев, изключително неприятна загуба и то в регионалното дерби. Как ще я коментирате? Първо, че сте на отбора на Поморие. Така, днеска не стояхме много добре на терена, не са получи нашата игра, но все пак искам да благодаря на моите футболисти за старанието, не все пак. Дадах всичко от себе си да обърна така негативния резултат и съм си доволен от тях. Продължаваме да работим и още следващия мач, така се постараем да си върнем тия точки, които ги загубихме от дома. Казахте, че не се е получила играта, на какво го отдавате? Явно повечето от младите момчета не издържаха така на това напрежение, в смисъл грешаха повече и на това да, на напрежението явно. Прахте една много позитивна серия, ще успеете ли бързо да се върнете на победния път? Тя тази позитивна серия си беше наистина добра, аз съм си мислил, че всеки матч може да побеждаваме, ние винаги вземем за победа. Да се надявам така да продължаваме да побеждаваме следващите матчове. Остават ли целите пред Несебър с оглед стабилните игри, които показахте в последно време, единствено утвърждаване в професионалния футбол? Абсолютно, това е нашата цел и колкото си повече млади футболисти да налагаме.